Здравейте! Утре ще бъде предимно облачно и ще има валежи от дъжд. Следобед ще завали в северозападните райони, а до вечерта на много места в Западна и Централна България. Максималните температури ще бъдат от 9-10 градуса на северозапад до 16-18 градуса на места в югоизточните райони от страната. В София температурата следобед около 14 градуса. В началото на деня ще духа умерен и силен югозападен вятър. След това вятърът ще се ориентира от запад-северозапад. Обявени са предупреждения за ветровито време в югоизточните райони на страната. В петък и в събота валежите ще продължат и ще бъдат значителни. В петък още преди обяд в Предбалкана и по високите полета, а след обед и в повечето райони от Северна България дъждът ще премине в сняг. Вятърът ще се ориентира от север, северо-исток, ще бъде умерен в източните райони и силен, и с него ще нахлува студен въздух и температурите ще се понижат. В нощта срещу събота вече дъждът навсякъде ще премине в сняг. В събота в северните райони валежите ще отслабнат и постепенно ще спират. В южната половина от страната обаче ще продължат през целия ден и ще се образува снежна покривка. По планинските проходи и в източна България ще има условия за виелици и навявания. В неделя, още сутринта, валежите навсякъде ще спрат и вятърът ще отслабне. Такава е прогнозата. Хубава вечер от мен!